здраво, по-яка нация! Днеска ще направим заедно един анаболен сос. Ще ви покажа нужните продукти. Може да си го правите за всякакво месо, за картофи, ориз, абсолютно за всичко тия. Така че нужните продукти. В блендера слагаме, всичко се прави в блендера. Лесно, бързо, вкусно. В блендера слагаме една кофичка котич. За целта ни трябва кисели краставички, сока и 5-6 цели кисели краставички. Така, който има домашния, си ползва домашни, който няма. Да ходи в Lidl, те са не от най-хубавите в Lidl. Сега слагаме още 3-4 кисели краставички. Сосът е брутално як. Направо, така пилешкото може да го хапвате постоянно. Никой не може да ви омръзне с този сос. Така, краставичките са готови. Добавяме кетчуп по ваше желание. Може да вземете и от зерото. Да речем, че 2-3 лъжици. Горчица. Една лъжица горчица, малка. Добавяме. Така, подправките са червен пушен пипер, черен пипер и чесън на прах. По 2-3 щипки. Така, това е. Цялата смес пасирате, става един уникален сос. Може да си го съхранявате до една седмица в хладилника и да си вкусявате абсолютно всяко едно хранене.